Представям ви ръчно декорирана кутия, която съм е нарекла "Шарените къщи". Ето къщичките, фенерите отгоре, които светят. Кутията е с размери 22 см на 22 см и височина 8 см, като тя е с издърпващо се чекмедже, което има 4 отделения, които също съм ги направила в различни цветове, за да си подхождат на името на кутията. Шарените къщи и шарените чекмеджета. Кутията е поставена на крачета. Това е отпред. Отстрани един прозорец, който да подхожда с тематиката на къщата. Отзад в много красив син цвят. Ето и от другата страна другия прозорец. Обемна е кутията. Бих искала да ви демонстрирам. Например, поставянето на спирала. Може да си подредите червилата. Съответно герданчета и разни дребни бижута. Затваряте и всичко си е по 4 отделения. Ще се радвам, ако ви хареса. Споделите или ми пишете на лично.